знаете, че свикахме кризисни неща още от вчера, вече на 24 часа да ни почнем съвместни действия по издирването на затрупаните хора. Към момента и по данни на полицията се издирват 3 души. Всъщност остава още 1/3 от обема на практика. Поетапно за това са само 2 багерите, за да може леко, нали, да се напредва в този процес. Няма да се спре и през нощта. Подменят се сега екипите, които ще работят през нощните часове, с надеждата, че все пак още има някакви шанси. Затова бавно, нали, техниката ще продължи да разгребва остатъка от руините, но ситуацията към днешния час е такава. Има ли, колко души работят всъщност на това място? Ами, сега ме карате да ги смятам, от бърза помощ един екип. До сега работиха 11 човека в моите хора и ще намаляват с 3 през нощта, така че по-станаха 13. От общината има 4 човека и от близките се включиха още 4 човека. А вие допускате и близки за разчистване? Ами, както ви обясних, да. Влязох ми в положението, след като обявиха, че са чули, телефон да звъни. Няма как да се вкара повече техника и повече хора, тъй като терена не го позволява и трябва да върви процеса бавно, за да може евентуално, ако има някакъв шанс да има цивилизация. Утре до обяд споменахте? Надявам се тази 1/3, която остава до обяд или до 2 часа да бъде и тя разкрита, за да имаме повече сутра. Ако не намерите утре до обяд, нещо? Заседание на щаба отново и търсене, продължаване на търсенето. Това, което вече сме го преробили, отново ще се търси, докато се изглежда. Възможно ли да е затрупано там, където сте преробили отново? Не ми се иска да е така, но към този момент не мога да ви кажа.